Икономиката е в криза. Има само един. Какво? Но можете да идвате в студиото и да си я гледате. Не. Можеш да идваш да я гледаш при нас, ако искаш. Аз вече съм избрал място на стената. Но аз искам да е до мен. Добре, също не поговорим по-късно. Когато няма толкова камери. Добре. По-късно е! Хендъл Шмидт. Джеймс Маслак. Виж ми, искам да снимам тук. Карл Стенър. Логан Хендерсън. Сиара Телефона ли си искаш? Изтъпай си на Таня контакт. Чизъл. И Стивен О! Идея на Стотфелд. Тихо! Big Time Rush. Добре ли мина церемонията? Фантастично. Лъжеш. И още как. Готови ли сме за обяда за моя рожден ден? Разбира се. И какъв е този подарък, който каза, че ще ме остави без ден? Очаквате Да. кой е в апартамента. Трябва да го опаковам. Добре, ще се видим в 2. Гледай да не закъснеш. Включвайте всичко, мийте си, лягайте и чашата от сервирите, левете изпи.